Okey. Asi banka da. Okey. Banka. Evo, smale. Аз ще си направя това. Не убивай никой. Не убивай никой. Окей. Okay. Ванка, ела. Баски. Не го убивай. Не убивай. Ела, смотри. Не, не, не. Окей. Okay. Моля, един от импостерите да затвори бързо. А, сторич. Аз стивам надолу. О! Къде е? Монстъра губи пред мене, монстъра губи пред мене. А. Аз вярвам на монстъра, бате, не знам какво това трябва. Емпърът нагонеше цяла игра, човек. Не, не, и двамата трулат, чакай, двамата трулат. Емпорара, мисля, че троля и не съм сигурен, че е той. Значи, това, което се случи, излезе от, от Electrical, като само аз бях долу, той беше зад мен, вентил е в Electrical от Security. Ами, аз бях в Communications. Вентил е от Electrical, от Security в Electrical. Аз бях, признавам си. То, как си? Аз, Security е Electrical. Той... А, къде е тялото? Админ. О. Oh. Админ е, брат, админ. Чакай, трябва за... Видя ли го да вънтва? Видя оттам, обаче знам, че монстъра губи пред мене. Монстъра, видя ли го да вънтва? Не. Е, брат, след като го убил пред... Чакай малко, брат. Да. След като го убил пред тебе, защо не го репортна? Защото ти беше при мене и го репортна. Нямаше никой да подбива, брат. Оле, те не е трули. Искам да ме чуете. Абе чакайте, Сърчо, знам кой е шорта. Значи Емпърът с него се разделихме на Security, по-скоро го изгубих там. Слязах на Lower Engine, после отидах пред Electrical и там ми беше затворен сторидж и Емпърът ми излиза от Electrical. Аз между другото мислех, че ти влезе в Electrical, исках да... Ама ти си тръгнал към сторидж. Те убия, да! Ама работа да работа. Не, вече признавам си, казвайте. От Navigations към Reactor, после паднах от кораба и се върнах. Ама, според мен е просто троли. Ама окей. Не бе, троле брат, монстъра го пред мене. За кой доволтна? Монстъра. Според мен е Емпърът просто троли и това е грешка, ама. Защото ви не ги прави така. Казвам ти, че излезе от вент. Окей, вярвам ти. Няма да за него. Окей. И двамата тролят, ама и двамата са тъпи. Ванка, на къде ти имаме сега? Кои са следващите жертви? Така, жиците. Бум. Не прави кил. Моля ти се, не прави кил. Така. 6, 7, 8. Окей. Не прави кил там. Моля ти се, не прави кил. Окей. Така. Пак тяло в админ. Някой беше ли админ друг? Аз бе. Ами, шорт откъде идваше да запитам? Опа. Откъде иде? Откъде иде в Electrical? От сторич. Да, прито. Преди това бяхме в админ заедно. Или бях... Да, видях шортлинка. Малко около 10 секунди преди да се изгасят светлините беше в админ. Не, бях в тогава бях в сторич вече. Еми, не знам, бяхте видял в админ с още 3-ма? 4-ма? Да, точно и единия мисля, че беше дъма бъгът и аз ти не забрали си долу на сторич. Не, май не беше. Единия беше, едната беше мула, това си го спомням, защото тя гледаше админ. Сега, кои бяхме на Electrical да оправим светлините? Да оправим светлините, не след това.
Електрикъл и да. Еми, аз бях в сторичката, го правихте, след което... И ванката, ванката, размина се с вас двамата. Размина се с вас двамата. Абсолютно съм сигурен, че импостър първо го е убил, после отишъл там да фиксва светлините. Възможно. Еми, най-спиши ми е сорталът. Мисъл, да я знам. Ама, въпросът е дали с от сега или от когато светлините бяха изключени. Преди да се изключи, аз бях в електрикъл. Светлините изгаснаха. Когато са били изгаснали светлините. Най-вероятно. Аз в момента съм в О2. И мисля, че малко преди това видях ванката, минаваше до мене. Не, аз не съм минал до тебе. Не е вярно това. Това не е вярно. А къде беше? Казах ти към отива, разминах се с двама до електрикъл. А, окей. А това кой видях? Чакай, кой беше? Единия шанс е да е случайно да е ветно. Да. А, добре, вотни ме, но някой дойде до мене, идваше отгоре надолу към това. Аз бях в О2 и го видях, идваше от кафетерия надолу. Ми трима бяхме на електрикъл. Трима бяхме на електрикъл, фокс. А кой беше другия? Явно е ванката. Ванка къде беше? Ти по направи цяло? Тъмън се разминах с вас в коридорчето бях. Да, okay. Мисля, че те видях. Аз още съм в електрикъл, почнах да правя това къде трябва да нацеля тея трите. Точно не съм сигурен, наистина не внимавах кои. Ако, бяха. Секунда, ако убийството е станало след като осветлените са били изключени, значи 100% не е Шорта или аз. Да, и аз идвах от Монстра, да. Значи аз мога да валча, хора, аз мога да валчна за DMBG, за Shadow Fox също мога да валчна. За тези двамата само със сигурност. Да, няма кога да си убил това. Поред мен е Shadow Fox, защото там кажа, че... Не е Shadow Fox, защото при бяхме заедно бях миналата игра. Не, цялото време. А миналата игра имаше дабл кил, бе. Ама как ще е станал дабл кил? Аз през цялото време бях с него. Какво? Аз съм се телепортирал. Само една килче имаш това, само Адро беше. Миналата игра бяха Адро и още някой. Аз съм убеден, че е само един импостър. Какво правим? Не, Shadow Fox, хора, не. Не, Фокс, аз мога. Фак. Фак. Ей, ми бъде. А, загубихте. Защо? Тръпват всички да болтват. Аз вин. Фокс се кикне и това е ротазва от групата. Той няма ли да игра почва? Не. Става ли да го кикне някой, за да добавя Калхштайн? Да, добавете Калхштайн. Аз между другото и на мен ще ми е последна игра. Мамка му, значи... Така! Но когато отивах към Electrical, защото натам просто варях с червения, го загубих по едно време и после го видях как той се връща и в Electrical също, в админ, видях DMBG. Не, аз въведох сторич. Да, не мога да отречеш, че двамата бяхме в админ. Не мога да отречеш, че двамата бяхме в админ. И аз да видях как просто стоиш, буквално. Не знам дали фейк на таск или не съм си го правил таск, обаче ти беше точно там, където е тялото. В сторич? Не, в админ. Аз не бях в админ, брат, аз бях. Не, беше в админ, тук няма спорт, брат. Значи аз тавачах на лепът, обаче то спът директно ще изплюя. Аз бях в сторич. Мисля, преди да отида в сторич, бях в брат, видяхте в админ как стоеше преди малко. Аз ще отида долу до магазина да не почвате играта без мен. Монстър. Окей. Значи... Не ми каже първо DMBG, къде беше цял игра, какво правиш. Аз бях в шилд, след това в сторич. Не си бил в шилд, при положение, че беше в админ, ей. Какво? Цяла игра, какво направи? Значи, бях в админ, видях DMBG, тръгнах надолу към Electrical, просто е така, аз просто нямам таскове, наистина брат, и се разхождах. Видях червения. Когато видях червения, го видях как той буквално влезе в самия Electrical, влязох с него, излязохме. Той тръгна надясно, аз тръгнах наляво. При което след няма и 2 секунди, брат, аз тръгнах назад след него, защото аз по едно време си мислех, че той е импостър, брат. Докато отира към него, брат, към админ, го видях, той е мъртъв. А преди това ти казах, че видях зеления там. Добре, DMBG, искам да ми кажеш точно тасковете, които направи. Брат, аз мисля, че вече нямам таскове. Аз нямам таскове и просто разхождам с мапа. Е,
Изи! Браво! Абе, монстър, ти си най-добре. Вънка най-добре. Аз шъкъпна. Ако бях вотнал за шортлинка... Хора, вие знаете ли какво стана? Аз ми скликнах, аз исках да отворя мапа, брат. Аз исках да отворя мапа, репорт на хялото. Абе, монстър, монстър, ти вате! Ой, се не си писа по български, брат. Ти тука... Презънкон от плен. Чакай, ма, бас,